Идеята за пречиствателните системи е на учениците от отбор Води, част от клуб Екошампиони на езиковата гимназия. Тя се е зародила преди 2 години. Оттам спечелихме редица състезания и в крайна сметка това е венеца на нашето дело като част от този клуб. Вече практичната реализация на всичките събрани знания до този момент. Новите системи за пречистване на вода са двукомпонентни, състоящи се от 2 филтъра. Единият е всъщност филтъра, който е за фините прахови частици и микроорганизмите, а другия всъщност е зеолитно дъно, се нарича. Това е съвсем нова иновация, комбинираща двата конвенционални метода за употребата на зеолит. Тоест, първо, зеолита пречиства водата, когато тя минава през него, и второ, статичното положение, когато той ионизира водата. Целта на системите е да ограничи използването на пластмасови бутилки в училището. Очакванията са употребата на пластмаса да бъде намалена с до 6 тона годишно. Освен че намаляваме с пластмасата, учениците могат да пият безплатно вода. Днес в училището се проведе кампания, която имаше за цел да запознае младежите с новите системи за вода и ползите от тях. Инсталациите са реализирани по програма Младежки дейности на община Хасково.